народите български. И това е шанс, който не трябва в никакъв случай да пропускаме. Аз призовавам най-важното в днешния ден всеки български граждан, всички наши сънародници в чужбина да излязат и да гласуват. Това е единствения начин да отдавим купения вот в време от нашите свободни гласове и да се върнем. Аз мисля, че в момента акцент са изборите в България. Много са важни въпроси, защото трябва да започнем с възстановяване на справедливостта. Това означава избор на нов Висш съдебен съвет да стъпим към него. Оттам да чакаме, разбира се, този Висш съдебен съвет да избере нов главен прокурор, но трябва да се вземем с много други неща. Виждате какъв е ръста на цените, виждате в какво състояние се намират хиляди български граждани с този ръст на цените, така че ние трябва да направим всичко възможно да започнем да изсветляваме ценообразуването и качеството на храните, да бъде по-голям контрол и много да бъдеш. След 8 часа днес готови с формула и с предложение. Зависи от крайния резултат на тези избори. Има различни варианти. За мен най-важното е да съставим редовно устойчиво правителство, за да може да решава и проблемите на българските граждани. Не е вариант да ходим пак на избори есента. Коалиция с някаква друга формация? Ние сме готови на сътрудничество с всеки, който приема нашите идеи, който споделя нашата програма, но не само на думи. Ние очакваме реално сътрудничество с реална подкрепа и реални действия. Кой не може? Вече съм казал. Не може с ДПС ново начало, не може с ГЕРБ. Ще бъде по-висока на тези избори. Надяваме се, пак казвам, избирателната активност е единственият начин да отдавим купения вод, манипулирания вод. Това е начин. Да. Of course, I have just explained to the Bulgarian media that we have a lot of things to do, but the first one is to elect the members of the Supreme Judicial Court, and then they need to select the Prosecutor General. This is one of the first things we need to do, and of course, we need a very robust program in the Parliament to support the Bulgarian citizens to get out as soon as possible of this very difficult situation we are right now. And what is at stake during today's election? What is at stake during today's election? At stake is the future of Bulgaria. We need finally a path to democratic, modern European Bulgaria, where the people are free to declare their voice, they're free to vote, because it is still a problem in Bulgaria. Free voting. Many people are forced to sell their votes. Many people are forced by different oligarchs and different political interests to change their votes. Тази връзка МВР справи ли се с купения вод? Това, което казахте последно, в тази връзка МВР справи ли се с купения вод? Искам да поздравя всички служители на МВР за отличната работа до момента, но следващата стъпка е не само разбиване на дилърите, на мрежата от дилъри, а изсветляване кои са тези политически фигури над тях, които им дават парите и задачите. Ето, това е нивото, до което трябва да стигнем. Искам също така да отправя апел към всички членове на избирателни комисии, към застъпници и наблюдатели за отговорно гражданско отношение. Не се поддавайте на манипулации. Призовавам ви да гарантирате с всички усилия честността на вода. Продължаваме промяната Демократична България. Приемлив партньор ли са за вас и какви са червените линии, от които няма да отстъпите? Точно така. На много места в цялата страна ми казват, в никакъв случай не се коалирайте с тях. Това е желанието на голяма част от българските граждани, но ние имаме много важна задача. Това е отстраняването на олигархичният модел от политическата власт, пресичане на неговия достъп до публични ресурси. Реформа в правосъдната система, така че
ние ще работим, пак казвам, с всеки, който подкрепя нашите идеи и нашата програма. В момента Една от двете формации в тях възможен партньор ли е за вас? А вие вече вбивате клина между тях. Усещам какво правите. Пак казвам, ще направим всичко възможно да имаме редовно, стабилно правителство. Разбира се, нужни са и компромиси, но това зависи от аритметиката на днешния вод. Затова още веднъж призовавам хората, излезте и гласувате. Това е най-важното от нас. Сте ли отговорили на въпроса ми? Притеснява ли ви руската и китайската намеса на Западните Балкани? В какво се състои тази намеса? Бихте ли ми обяснили? Да. Точно за разделението, което се формира между България и страните, които са част от Западните Балкани. Вие лично притеснявате ли се? Ще работите ли срещу това влияние? Аз винаги съм работил срещу всяко външно влияние върху България. Що се отнася до най-важния въпрос, очаквам най-сетне нашите братя от Република Северна Македония да изпълнят именно постигнатия консенсус 2022 година, прият от всички единодушно в Европейския съвет, да впишат най-сетне българите в своята конституция. Това е най-важното, което трябва да се случи. Именно, ако те го направят, ще докажат, че са устойчиви на всякакво влияние. Господин Радев, ако има редовно правителство, ще оставите ли служебния кабинет да работи някой от лицата? Вижте, ние, за разлика от други, не правим етническа партия. Не случайно нашата партия е отворена за всички етноси. В нашите листи имаме хора и от турски происход и немалко от тях са начални места, така че те ще влязат в българския парламент и ще представляват всички български турци. Това е много важно за нас. И не само граждани от турски происход, пак казвам, ние сме отворени към всички етноси и това е добрия подход. Това е работещия подход и ние ще продължаваме да го отстояваме. Господин Радев, ако има редовен кабинет, ще оставите ли служебното правителство да работи някой от кабинета? Как да го оставим да работи? Например, главният секретар на МВР, някой министър. Не бъркайте главния секретар с министрите. Главният секретар е мандатна длъжност. Той не е политическа длъжност, така че... Добре, някой министър. Ще оставите ли да работи? Редно е, когато имаме смяна на политическата власт, всички министри, заедно със своите политически кабинети, да подадат оставка. Това е нормалната процедура и аз очаквам това да го направя. I hope that we will develop practical relations with Russia based on mutual respect and equal treatment. This is our approach to Russia. We have to respect our history, you know the role of Russia for liberating Bulgaria. This is very important and of course we will never forget, but today's relations should be based on practical approach, especially in economy, especially in security. I do believe that there will future steps to finally set the relations between Europe and Russia based on a security agreement. This is extremely important for our future. Thank you. Благодаря. Само да си взема час.
Защо не държати играją? Ja bym się widzę. Wosy. Ja, aby się die Tisch. Vorhin das so nicht mal.